за ДДС се въвежда данъчна ставка за туризма 9 на 100. Междувременно правителството изтегли от Народното събрание предложението си за новите местни данъци и такси. Новия проект ще да разшири правомощията. Похапвай. След малко за войната на пътя, как да спрем пинналите да сядат зад волана. Останете с нас, ще Не си играли? Бипчи! Идва ли края на чакането с месеци за скъпи и животоспасяващи лекарства? И ако го хванеш малко по-от края, може да се случи. Транспортният министър се отказва от идеята за забрана на директните автобусни превози до населени места с под 30 000 души жители. Обсъждат се нови, много по-драстични мерки срещу пияните шофьори. Повече за темата сега от Богомил Грозев. Добър вечер, Богомил. Не Пипчи пляс. Предложенията са много, но някои Ало. текстовете са увеличаване на санкциите за... Прибрахме се, ама аз нали нямам телефон. Тъй не може звънна. Ти ли се донесла тези работи? Отнемане на личния автомобил на нарушителя, който да стои на платен паркинг за определен от закона период. Също така полицията имат идея да засилят... Аз забравих да го напомня, то че съм се обадила си. Нощните заведения, в които се продава алкохол, както и в малките населени места, където е известно, че много чести случаи... Видях. Боги, всъщност какво показва статистиката за пияните шофьори? Так му е да. Си позволяват да след употреба на алкохол да седнат за волана. Малко съм му дала. Затоплила съм го, да. Не се карай. Происшествия, направени именно от пияни. Яде тук. Не. От общия брой пътни происшествия... Бипчи, какво направи? Какво намери там? За съжаление има